Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Ще се промени ли и как животът ни, ако въведем еврото? Докато дойде този момент, явно има още доста време, но българите изглеждат силно разделени по темата. Снощи премиерът Борисов каза, че докато няма абсолютен консенсус, няма да насилваме приемане на еврото и хората трябва да са убедени, че това е правилното решение. Последваха реакции за и против отлагането на кандидатстването ни за еврозоната. Темата ще коментираме в следващия час. Основният въпрос, който задаваме с Alpha Research тази вечер, звучи така. Ще помогне ли въвеждането на еврото за доближаване на България до развитите европейски страни? Студиото основно сме разделили на оптимисти и песимисти по темата за еврото и въвеждането му в България. Тук е Левон Хампарцумян, финансист, дългогодишен директор на банка, председател на Асоциацията на банките. Здравейте! Добър вечер и на Владимир Каролев, икономист и финансов консултант. Здравейте! В студиото са и Константин Проданов, икономист и финансист. Здравейте! И Георги Вулджев, икономически анализатор от екип. Добър вечер и на вас! Добър вечер! Време е да започнем разговора. Едва ли ще ви кажа нещо ново, ако ви споделя изпитаната формула за едно дискусионно предаване, ако искаш да скараш двама души, или направи темата за АЕЦ Белене, или направи темата за еврото. Факт е, че искахме да направим дискусия за и против влизането ни в еврозоната, но от снощи имаме още един аргумент за тази дискусия. Господин Хампарцумян, ако ние сега не изпълним заявеното преди няколко седмици желание да кандидатстваме за чакалнята на еврозоната април месец, това добре ли е или зле? Самото влизане в валутния механизъм е само билет, за да влеземе на представлението. Колко дълго ще престоиме там е друг въпрос. И за мен е процеса на присъединяване към еврото е по-важен от резултата. Ние голяма част от резултата сме го консумирали като фиксирания курс. Но процеса на присъединяване означава подобряване на процеси, подобряване на институции, подобряване на икономиката и всички други показатели, които ни трябва, за да се чувстваме комфортно, когато приемем еврото за разплащателна единица на нашата територия. Господин Проданов, според господин Хампарцумян, сега въпросът е ние да купим билета за това представление. Но ние сме в позиция, в която сме резервирали, че искаме място за представлението и че ще купим билет, но още не го плащаме. Това добре ли е според вас? Еднозначно не е добре, защото ние сме като лъжливото овчарче. Ще си купа билет, няма да си купа билет, ще си купа, няма да си купя. Това дава изключително порочни и лоши сигнали и към вътрешната, към обществото у нас, така и към външната инвестиционна общност, която не харесва резки движения и не харесва, особено по такива кардинални стратегически въпроси, да се мени позицията. Аз вярвам, че в хода на дискусията ще станат ясни аргументите за и против влизането в чакалнята, какво е свързано с този процес, впоследствие с евентуалното ни присъединяване към еврозоната. Аз ще се присъединя към лагера на по-скоро на оптимистите, а не на евроскептиците. Но извън самия процес и позитивите около него е много важно да имаме категорична, ясна позиция от самото начало и след като сме заявили на високо ниво, да, правим постъпки, минали сме вече по час от нивата на процедурата, минал е прегледа на активите на банките тук и така нататък. В един момент да дадем назаден с много странен аргумент, че видите ли нямало консенсус в обществото по този въпрос, при положение, че ажиотажа по темата беше създаден от лошите комуникации на управляващи. Те сами създадоха този проблем. Господин Каролев и Георги Вулджев. Само да довърша, изглежда странно и според мен поражда основани опасения предположението, че може би зад отказа на премиера да действа, се крие нещо друго. Може би са му дали интифа, че не сме готови по някаква друга линия. И това също е възможно. Или поне това е възможно да го по този начин да бъде интерпретирано от чуждите инвеститори. Кой ще дойде при такава ситуация тук? Господин Каролев. Значи, първо билета сме си го заявили отдавна и сме го подписали. България от подписването на договора за присъединяване на Европейския съюз, както и всички страни, които влизат в Европейския съюз, след като еврото вече е въведено за обща валута, се съгласила. Тоест, ако ние кажем еднозначно, никога няма да въвеждаме еврото, това
почти равностойно, казвам почти, защото не се знае, ако го кажем, дали ще ни кажат, ами защо сте го подписали, я и отивайте се, но това показва, че ние сме, когато сме влизали в евро, в Европейския съюз, още не сме гледали какво сме подписвали. За мен условията на влизане са, някои от тях са малко странни, ще коментирам малко по-късно и съм напълно съгласен с него, че е преизпроданов, че е уникален комуникационен провал. Не знам дали е на правителство, според мен и на парламента по-скоро, на тези, които са вкарали текста. И освен това, и обясненията след това са също много лоши. Не само начина, по който решиха да променят законовата рамка, беше лош, но и след това обясненията са много лоши, като например руски агенти и какви не с други работи. Сигурно, да. Това съм го чул включително, за съжаление, от една партия, на която бях и все още съм някакъв фен. Но да не ме изгоните СДС. В тяхната програма, в тяхната, те имат прес-релиз. Ако всичко върви прилично, нямам причина да гоним никого. Те имат прес-релиз, който твърдят, че всъщност съветските агенти са против, в основата против. Господин Вулджев, ако ние така или иначе, като сме станали член на Европейския съюз, е ясно, че ще приемем един ден еврото, каква е вашата претенция към това? Защо да не почваме вече да действаме? Това може да го обсъдим по-подобно по-нататък. Първо има редица примери на страни членки на Евросъюза, които не са членки на еврозоната. Така че това е по-скоро един спекулативен аргумент. Има още по-дълга редица, които са членки. Да, но има и такива, които не са членки и е хубаво да се анализира по-подобно въпроса защо. Но конкретно по отношение на нашия процес, аз бих искал да обърна много конкретно внимание, подробно върху начина, по който се случват целият процес на преговори и всички законодателни реформи. Ако видим какво се случи последните няколко години в преговорите, първо от европейските институции ни бяха наложени изисквания, които не бяха наложени на нито една друга кандидатка за влизане в еврозоната. Дори на Хърватия, която кандидатства по същото време с нас. Някои страни членки, които са извън еврозоната, определиха тези като Чехия, определиха тези изисквания като унизителни. Освен това, комуникацията на правителството, което води тези преговори, води целият този процес с обществото, е абсолютно трагична. Начинът, по който се внесоха онези промени в закона за БНБ, които толкова нашумяха преди няколко месеца, които касаят валутния курс, касаят валутната стабилност на страната и са от монументално значение, не бяха по никакъв начин изкомуникирани, внесоха се напълно скришно, без обществено обсъждане, един вид през задния вход с опит да се скрие това от обществото. И третото нещо е, че ако погледнем какво показват всички социологии по темата до сега, категорично по-голямата част от обществото е против приемането на еврото. 50, а защо тичат да си обменят парите в евро? Над 50%. Защо тичат да си обменят парите в евро? Защото се рискува валутния курс. И затова те търсят да обменят към по-силна. Ето сега, само да сега бързо вклинявам тук един въпрос. Вклинявам един въпрос на наш зрител. Как гостите ви ще коментират фалитите на малки и средни фирми, случили се навсякъде в бивши източен блок след приемане на еврото, което от своя страна е довело до завишаване на лош кредити в банките. Няма такова нещо. Ще кажа, че има такова нещо. Значи има много митове. Има това един от митовете. Другата градска или селска легенда, как са качили цените веднага след като се въвел евро. Това не е точно така. Ако мога тук къде да са се качили сериозно цените? Има... Къде? В коя държава? Ако гледаме целия индекс на потребителски цени, няма голям скок в инфлацията, но има в конкретни стоки. Ако погледнете изследвания в цените, ако може да довърши само. Ако погледнете изследвания, които са правени в страни като Италия, които са правени в страни като Естония, включително от самата Европейска комисия, след като са приели еврото, показват, че при определени стоки за ежедневно потребление, хранителни стоки, някои развлекателни стоки, е имало така доста сериозно закръгляване на цените, които в годината, една-две години непосредствено след приемане на еврото, е имало наистина по-сериозна инфлация. Така че, нека не отворяме с крака тези опасения. Тук искам само да вметна, че... Може ли да кажа нещо? Първо, това не е вярно. В изречение в Константин Бродов. Има и тези седмичар. Има научни публикации, когато ти отърват някой път... Мога ти говоря, защото се познаваме научни публикации, ги цитираш, когато не ти отърват, не ги цитираш. Важното е, че сериозно покачване на цени на средно ниво, имам предвид на индекса на цените, не е имало в нито една държава. Освен това, България отдавна сме изсърбали тази супа. Имам предвид, че ние сме в валутен борд и с фиксиран курс на първо към Deutsche Mark, след това към еврото на лева от
97 година. И всъщност една от моите запитвания беше въобще колко време и защо трябва да влизаме в ERM2. Един от проблемите на регулацията в Европейския съюз е, че ERM2 е направен за държави, които са с плаващ курс, за да се види дали тези държави могат да устоят на фиксиран курс. А ние вече сме 23 години в фиксиран курс. Що се отнася още една реплика? Що се отнася до държави, които не искали да влизат? Не съм чул Чехия, Полша, ще те държави, които са длъжни да влезат, да са казали, че няма да влезат. Те са казали, че не бързат да влезат. Единствено Швеция с референдум е решил. Председател на Унгарската централна банка при два месеца каза, че еврото е грешка. Константин Проданов, искам само да видим едно допитване. Просто го пускам и веднага ви давам възможност. Други унгарци са казали, че не е грешка. Какво очаквате да се случи при въвеждането на еврото в България? Сега, докато коментираме, хората са давали повече от един отговор, виждате. Ще минем по конспекта, както се казва. Първо ще дам възможност на Константин Проданов, но бърз преглед на отговорите. 73,5% безапелационно ръст на цените. На второ място 68 на 100 обесценяване на лева. Малко над половината по-ограничена финансова политика. Сега веднага ще видим и втората част на графиката. Приток на чужди инвестиции, спад на лихвите по кредитите, ръст на заплатите 20,9%. Господин Проданов. Понеже така с най-голям процент беше опасението, че ще има ръст на цените, всъщност за това си говорим. Тези изследвания, които на мене са ми известни, едното е на Хърватската централна банка, другото беше на Латвийската, те са много показателни. Те изследват опита на страни като нас, които са влезли. Средната инфлация след приемането на еврото е, в зависимост от страната, между 0,3% и 0,7%. Добавка, това е при други икономически условия, в друга икономическа конюнктура, при по-висока обща инфлация. В момента проблема на еврозоната и на света като цяло е дефлационните процеси, не инфлационните. Да, но при нас конкретно инфлация при нас няма да има никаква разлика. И между другото, аз искам някой да ми обясни чисто икономическата логика на това, как аджиба, защо ще има повишение на цените. Това означава, някой казва му от закръглението. Това означава, че ние допускаме, че няма конкурентен пазар и всички наши производители, които продават нещо, много бързо. Те имат pricing power и ще могат да повишават цените без оглед на какво две мнения на зрители. Ще има един служител, само една фирма, ако има, която каже, аз ще продавам на старите цени и те ще отидат при него. Нали имаме конкурентен едното пазар? Едното мнение, говорих с хора в Германия и Италия, казват, че цените са се вдигнали. Друг зрител казва, а от времето, когато те са приели еврото, ние, които не сме го приемали, с същите или с по-високи цени живеем. Господин Хампърцумян. Аз, понеже тук съм с най-дълъг жизнен стаж. Да, цените много се дигнаха от 60-та година. Тогава за 6000 лева се купуваше апартамент. И това са естествени процеси. Не може заплатите, икономиката расте, заплатите растат. Желанието на хората за консумация расте. Продуктите, които купуват, са по-сложни и по-скъпи. Ми растат, да. Обаче не от еврото. Еврото просто измерва успеха или неуспеха на даден индивид и лева, разбира се, и китайските юани, или в различни единици. Ако икономиката ни е устойчива, хората имат работа, плащат им добре, квалифицирани си и така нататък, те всъщност не би трябвало, разбира се, паралелно с всичко това да растат цените. Спомням си, преди година тук беше Валдис Домбровскис и тогава просто имах възможност да говоря с него в един дебат. И той каза, че когато те са вървяли по този път за приемане на еврото, те са имали контролен орган, който непрекъсто се е занимавал с това да контролира дали цените по някакъв начин спекулативно се вдигат. Ма ние в контрола, господин Каролев, просто не сме май много силни. Значи аз не искам да си губя времето и на зрителите на тази тема, защото това е наистина страшна градска легенда. Много добър аргумент каза Проданов. Ние не сме максимално ефективна пазарна економика, защото такива има само по учебници, но достатъчно пазарна економика сме, с достатъчна конкуренция и специално в тези сектори, за които според Вуджев има риск хранително-вкусова и така нататък, там е огромна конкуренцията. И всъщност тези 6 отговора, понеже виждам само 3 тук, те просто показват или доказват още един път моето огромно убеждение, че базис на икономическа грамотност трябва да се учи от 4-ти клас най-вероятно. Защото нито едно от тези неща няма да се случат, ако въведем еврото. По-скоро трябва да говорим
при какви условия трябва да въведем еврото, дали трябва да влеземе насляпо, без дискусия, с, може би, образно казвам, полусвалени гащи, или може да поставим някои наши условия. И ако общественото мнение, че не трябва да въвеждаме еврото, тогава съвсем друга дискусия си има. Дали сме фиксиран курс или не? Аз смятам, че не трябва да се запатачваме много в тази тема за цените, защото това дори е, според мен, най-малкия проблем, кусур на присъединяването на еврото, дали ще има някакъв кой известен скок кусур, в цените. Най-големия кусур на еврото е, че все още не се е отървал от хроничните си проблеми, които доведоха до еврокризата и до тежката финансова ситуация, в която изпаднаха страни като Гърция, Италия и Португалия, и в която все още се намират. Това е най-големият проблем, това е за което говореше и Стив Ханке при последните някои дни. Вие се смеете, господин Продан, ще обясните след това. Това е най-големият проблем на еврозоната, но това, което ми показват данните абсолютно красноречиво, е, че наистина от страна на правителството и от страна на всички експерти, които подкрепят нашето присъединяване към еврозоната, има тотален колапс на комуникацията с обществото, защото точно това, което всички тук ни казват, че е най-големия мит, хората смятат, че това е най-вероятно да се случи. Тоест, правителството нито си е направило труда да информира хората, нито да организира един по-широк обществен дебат, какъвто следва да има. Друго нещо, което е особено разочароващо, е, че нито една от големите институции, Министерството на финансите или БНБ, не е направило задълбочен анализ на рисковете и потенциалните плюсове и минуси от присъединяването на България. Първо в чакалнята и след това към еврозоната. Задължително е да има такъв анализ, трябва да се направи и на базата на него да се води обществен дебат, който след това да подготви обществото към едно евентуално национално допитване. Общественият дебат, така или иначе, вече сме го започнали, господин Проданов. Аз също сега ще ви питам какво ви развеселява толкова. Мен, например, ме развеселява опита ни да си помислим как можем да кажем на хората, че няма да се вдигнат цените, защото наистина не мога да си представя кой трябва да каже, че това няма да стане, за да приемат те, че това няма да стане. Значи... Така или иначе, това вече е пуснато като най-сериозен аргумент. Вижте, просто трябва да се дават конкретни примери, а не да се, да не се подклаждат някакви фантомни страхове. Всъщност, за да затворим темата, само ще кажа, че чисто от гледна точка на технология, при въвеждането на еврото в дадена страна, един от механизмите да се гарантира, че механизмите за контрол се гарантира, че няма да има скок на цените от недобросъвестни търговци, е за известен период да се въведе така наречен дуален прайсинг, при който цената е обявена и в лева, и в евро. И това да се поддържа за известен период, така че хората да привикнат. Има и редица други механизми. Но това, което ме развесели, той е паралел, който постоянно продължава да се прави с това, че влезем ли в еврозоната, ще стане като Гърция. Само да ви кажа, че Гърция, в момента в който се присъедини към еврозоната, 2001 година, ако не лъжа паметта, имаше в онзи момент дълг от 100% от брутния си вътрешен продукт. Тоест тя беше факт, много, много над мастерските критерии за 60%. А как е влязла тогава? Просто си затвориха очите. Между другото, тя направи една шмекерия също така с другите си фискални параметри. Ако си спомняте, то се раздуха 2012-2013 година. Тогава си затвори очите, но сега някакви хора ни казват, че тези същите евробюрократи ще ни дисциплинират нашите политици. Не, така ли? Не нашите... Няма нужда някой да дисциплинира нас. Ние сами сме се дисциплинирали и това го показват нашите фискални параметри. Ние сме с 20%. Последните повече от 20 години. Валутният борд няма нищо общо с публичната задлъжнялост, която една държава, едно правителство решава. Нека само да довършим. Публичната задлъжнялост е функция от желанието на правителство да взема или да не взема дългове. Има държави с валутни бордове. Нека да не говорим един през друг. Има държави с валутни бордове, които са с по-високи дългове от нас. Има такива, които са с по-ниски. Валутния борд е и стабилността на валутния борд е свързана само и единствено с потенциалните дисбаланси в търговски, в платежния Левон баланс. Към Парцумян. Това е опасността за борда. Влизане в чакалнята на еврозоната означава ли по-сериозен финансов контрол върху страната ни? Означава процеси на банков надзор, процеси в икономиката, които са по-близко до практиките и процедурите и процесите в най-развитите страни в Европейския съюз, които са, така се случва, че са и членове на еврозоната. Тоест означава повече ред, още едно ниво на контрол
и още едно ниво на подкрепа при някакви неблагоприятни условия в развитието на икономиките. За мен това е напълно ясно и няма нужда, Бог знае колко да се обяснява. Просто инстинкта на хората, когато трябва да отидат да си сменят парите сега подлъгани, пак отидат в евро или... Винаги говорят как е в Германия, как е в Италия, как е в Испания. Ето, всяко следващо мнение е двойно. Гърция просто системно е била в дефицит на икономика. Тоест харчили са повече отколкото имат. Ние не го правиме и не го правиме поредица от правителства. Сега току-що изчистихме дефицита, принципно. Господин Каролев, следващия въпрос към вас. Аз говоря за касови дефицити. Аз говоря за неща, които са просто правителства, които имат достатъчно, как да кажа, предпазливи и благоразумие да не правят големи бели в фискалната област. Следващия въпрос към вас, господин Каролев. Има ли България такъв политически елит и съответно капацитет, който да няма нужда от външен контрол над финансовата политика? Ами, според мен няма. В същото време обаче виждам Европейски съюз също да не върви в посока, която на мен ми харесва. И аз за това съм така умерен оптимист, даже с леко скептична нотка. За да е ясно, за да не излезе, че съм разстроен. Аз съм за влизането в ERM2, чакалнята, но да не бързаме да излизаме от нея. Никой не може да ни задължи да излеземе. Съгласен съм, че като влеземе там, би трябвало да по много направления, не само в банковия сектор, имам при търговските банки, но също БНБ, също закони да се хармонизират още. Той има един дълъг списък, какво трябва да се направи. Това трябва да се случи. Ако междувременно Европейския съюз и тръгне в погрешна посока, ние може да стоим като дъчаните вечно там. Нали, така че според мен е по-скоро, аз виждам по-голям риск. Първо, извиняваме, референдум. Нали, в България референдум може да се реши само положително дали да дигнем заплатите. Нали? Да не цитирам Ротбърт, който знаеш какво казва, че нали, икономиката е една бая сложна наука и точно как българският народ ще вземе решение дали да влезем в еврозоната или не. А свършвам с това, че иначе съм съгласен с теб и не съм съгласен с Проданов, че валутният борд не е основната котва за икономиката и за публичните финанси, защото просто той не позволява БНБ да кара националната банка. Един въпрос към вас. Какво мислите за Черна гора? Те нито са в Евросъюза, нито са в еврозоната, но приеха еврото. Централната банка на Черна гора прие еврото едностранно. Те нито са на практика на валутен борд, да, нито са на евро, но те го приеха чисто така от гледна точка на международен престиж. Защото те имаха, да, след югославските кризи през 90-те, знаете, всички тези държави имаха големи икономически и социални проблеми и по този начин те можаха да си го решат. То това е нещо като... Не е точно въвеждане на валутен борд, но е нещо подобно. Те на практика не могат да се ползват с някакво финансиране от Европейската централна банка, просто си дължат евро. Би искал тук да се върна обаче към някои неща по отношение първо на... Що се отнася до банковия надзор? Не трябва да възприемаме банковия надзор на Европейската централна банка като някаква панацея, че едва ли не ще ни спаси банките от това те да правят някакви зломи. Ако видим какво се случва в еврозоната, включително в страни, които са присъединили към еврозоната последните няколко години, ето една Латвия, в нея през 2018 година, третата най-голяма банка фалира. Що фалира? Защото я уличиха в пране на пари, обаче не я уличиха Европейския банков надзор, уличиха американското разузнаване. Има ги проблемите с банките в Италия все още, там постоянно има скандали с бивши менеджери на банки, които са уличени в злоупотреби и корупция. Така че се мисли, че този банков надзор ще ни оправи тук проблемите с нашите банки. Е много сега, погрешно. Сега, докато сме на банкова вълна... Кой си мисли на тази маса, че е панацея? Аз съм го срещал тук, там е цяло. Господин Хъмпарцумян и Константин Проданов, за лихвите по кредитите ми, защо да кажем малко. Да, кажете, ако имате нещо. В момента живеем в един период, когато лихвите са исторически на много ниски нива, но самото влизане в валутно-курсовия механизъм, или там ERM2, или чакалния, както искате го наричайте, играе стабилизираща роля, пък вече ако сме част от еврозоната, може да се очаква,
лихвите да бъдат относително по-ниски. Същевременно веднага искам да кажа, в самата еврозона, в зависимост от силата на една икономика и подредеността на една икономика, големината на една икономика, лихвите са различни. Значи, господин Проданов, да не мислим, че това е панацея. Не, не. Защото някак си така си представяме. Купуваме билета за представлението. Купуваме билета за представлението и веднага ни казват част от парите, с които вие си купихте този билет, ще ви се опустят. Мога ли да направя една, как да кажа, едно пожелание? На времето, на преди да влезем в Европейския съюз, политиците просто свръхексплоатираха темата и създадаха усещането, че като влезем в Европейския съюз, ще потекат реки от мед и мляко, субсидии и така нататък, което изигра лоша шега по-късно, защото разбира се, че един куп положителни развития се случиха след това, но за живота на някои хора нямаше, които не са икономически активни, не са много образовани и така, нямаше някаква огромна Абсолютно разлика. Абсолютно също е сега и с еврозоната. И, ако може да си кажа приказката, не би трябвало влизането в еврозоната да се фетишизира по някакъв начин. То ще даде незабавен положителен резултат на икономически активни хора. Хора, които пътуват повече, хора, които транзакционните им разходи ще паднат, защото търгуват с еврозоната и така нататък. Но като цяло, индиректният ефект върху хората ще бъде, че ще работим в една по-стабилна среда. Но сега, господин Проданов, тези, които не са толкова активни и не пътуват, примерно си представяме хората, които вече са в пенсионна възраст. Те казват, не знам, аз взимам примерно 400 лева и ще взимам 200 евро. Притесняваме това. Значи, ако някой си мисли, че влизайки в еврозоната изведнъж ще почне да получава повече пари, това е също толкова несъстоятелно, колкото да си мислим, че влизайки в еврозоната ще станем като Гърция. Тогава какво искаме ние да получаваме, като влезем в еврозоната? Еврозоната не дава нищо даром. Тя дава определен набор от възможности. Дали ние ще се възползваме от тия възможности, зависи изцяло от нас. Тя няма да ни реши проблемите и няма да ни направи по-богати автоматически. Има определени негативи, има определени позитиви, които инкрементално биха подобрили състоянието. Господин Кампрацумян спомена някои от тях. Дали в крайна сметка, ето един примерно положителен ефект, би бил това, че ще има допълнителен, така наречен safety net за нашата банкова система, която ще направи в очите на външните инвеститори по-стабилна, което би трябвало да привлече някакви инвестиции тук, но те са само това, само по себе си няма да ги докара. Тук вече трябва да има върховенство на закона, качество на човешки капитал, N на брой други фактори, които се зависят изцяло от нас. Тоест, не трябва да разчитаме, че едното ще ни загроби, или ще ни, тоест, да не мислим в такива крайни категории, че или ще бъдем загробени, или отутре влизаме в клуба на богатите. По-скоро за мен това, което е важно, е, че да, факт е, че еврозоната си има проблемите. Най-малкото това, че е много трудно за монетарен съюз да функционира адекватно в дългосрочен план, без да има някаква фискална интеграция. И тия процеси, между другото, включително и банковия надзор, който и банковия съюз, всъщност, който в момента се гради, те са резултат от всички тия проблеми, които се натрупаха и които излязоха наяве в годините на кризата. И сега той Евросъюз и тази еврозона се променя. Правейки заявка за влизане в ERM2 оттам и в еврозоната в някакъв неопределен момент в бъдещето, ние сядаме на масата на преговори и може да участваме в тая промяна на правилата, която се случва докато в момента. Докато ние участваме в тази промяна на правилата, трябва ли да се притесняваме за стойността на лева? Господин Каролев и Георги Вуди. Само да кажа, да, само изречение обаче, моля ви. Тези хора, които се притесняват, че 400 ще станат 200, щом взимат пенсии, са достатъчно възрастни да си спомнят, че 1000 станаха едно и от тогава стана по-добре. Господин Каролев, да се притесняваме ли за стойността на лева? Аз не се притеснявам, обаче хора се притесняват и си сменят, уж не искат да влизат в еврозоната, пък си сменят левовете в евро, по-малко в долари и сигурно съвсем по-малко в рубли, ако още някой ви сменя в рубли. Така че, да, има хора, които се притесняват. Моя съвет е към тях е да не го правят, защото първо няма никакъв риск. В обозримо бъдеще, за мен обозримо бъдеще е 4-5 години. В рамките на тази дискусия, да влеземе в еврозоната. И през този период със сигурност курсът ще бъде сегашния. Така че аз лично, ако ще се притеснявам за нещо, ще чакам да мине
тези 4-5 години да видят какво ще стане с еврозоната. Начините, по които се въведоха тези изменения в закона за БНБ, които касаят валутния курс, те създадоха съмненията, че всъщност може да се доведе до някаква промяна в валутния курс. И това е изцяло по вина на правителството. То само изцяло си създаде тази паника и тя не е напълно необоснована, защото тук говорим валутния курс да се преговаря. Това означава, че фиксинга, поне що се отнася, когато правителството отиде да си говори с ЕЦБ, фиксинга не съществува. Те могат да си решат да е друг фиксинг. И по принцип опасенията от спекулация в тази гледна точка не са напълно безпочвени. Имали сме преди много време, да, исторически примери, например в Великобритания, която е в оригиналния валутен механизъм ERM, когато влиза в началото на 90-те години, след това с една доста вече прословута валутна спекулация, Джордж Сорос става известен като човека, който причупи банката на Англия, защото успява чрез една спекулация на финансовите пазари да принуди банката на Англия да обезцени паунда и да излезе от ERM2. Само не са били във валутен борд в Англия. Не са били във валутен борд, но са били в механизма ERM2, за което говорим. Да, но ние хемсваме във валутен борд, хемсваме в механизма. Не, с тази промяна, само довърша, с тази промяна в закона, когато влезем в ERM2, вече нямаме фиксиран валутен борд, той може да се преговаря на неговия курс. Това, което ще ви кажа, няма да ви кажа детайли, защото може би има някакви конфиденциални държавни тайни и така. Българският борд няколко пъти е бил атакуван. Добре. Безуспешно. Да, сега от самото правителство. Междувременно, зрителите ни виждат само това да вметна допитване, което потвърждава това, което казахте всички. Ако имате спестявания, вие лично бихте ги държали в евро или в друга валута, повече от половината, казват евро, 56,7%. И сигурно те е 38,6% са в долари и швейцарски. Значи, нека да кажем първо, да, семи и тия опасения, как изведнъж курсът ще да се промени, що ще ли да ни натиснат. Аз знам, че у нас има една такава представа за евробюрократите, като за едни злодеи от филм на Джеймс Бонд, които милват бели котараци и си мислят как да поставят България в неблагоприятно положение. Но, вижте, това е механизъм за ценова стабилност. Няма никаква логика те да ни вкарват в него и да ни дестабилизират курса. Освен това, чисто икономическата логика диктува, че за тях е по-изгодно да влезем при сегашния или дори по-висок курс, а не при по-нисък. Защо? Защото нашия търговски баланс с Европейския съюз е отрицателен. Ние внасяме повече, купуваме техни стоки. Ако падне лева, ако се девалвираш, може да купуваме по-малко техни стоки. В същото време нашия бизнес тук ще стане по-конкурентен на техния. Нямат ама грам. Повтарям, грам интерес да ни натискат да девалвираме лева. Освен това, което поддържа в момента и това, което за в бъдеще в ERM2 ще поддържа курса на лева фиксиран, не е някакъв запис в закон, защото ние в закона може да запишем, че лева е равен на 5 килчета злато. Това, което гарантира този курс, и господин Хапрацумян каза, че е бил атакуван борда и е оцелял, това, което го гарантира, са валутните резерви на БНБ, които гарантира, че във всеки един момент този, който иска да обмени лев срещу евро, те му котират 1,95583 и той лев се обръща за евро. Единственото, което би могло да застраши борда, ако има някакви гигантски макроекономически дисбаланси, огромен дефицит по текуща сметка, бягство на капитали от страната, всичко живо тук у нас затръгне да си обръща левовете в евро. Но това са хипотетични сценарии, също толкова вероятни, колкото и това, че астероид утре може да удари София. Георги Вулчев. Заиграване със страховете на хората тука ви и представяне прекъсвам. На изключително нереалистични варианти. На преговорите и начина по който те свалят от страна на европейските институции, както казах и в началото, те до сега вече са ни поставили условия, които не са поставени на никоя друга кандидатка страна членка. И даже във връзка с тези условия, ето, например, нас се постави условие да влезем в банковия съюз, преди да влезем в еврозоната, което е безпрецедентно и не се прави, не е направено от нито една друга страна членка. И не е направено, защото то всъщност, когато влезеш в банковия съюз... Ама ние не сме бяхме против това условие, нали? Не, то преди нямаше банковия съюз. Когато влезеш в банковия съюз, преди да влезеш в еврозоната, това всъщност създава рискове за банковата система, ако мога да довърша. Както и самия председател на БНБ, Димитър Радев, през 2015 година, казва пред парламента, че, тук ще го цитирам конкретно, при участие на България в банковия съюз преди членство в еврозоната ще възникнат стимули за банките от еврозоната да конвертират дъщерните си дружества в България в клонове, с което първо няма да имат задължението да поддържат капитал в страната и второ няма да подлежат на контрол от БНБ по отношение на тяхната ликвидност.
И той казва, че според него подобно развитие, особено в контекста на кризата с Гърция, е неприемливо от контекста на нашите интереси. Сега на мен ми е особено интересно как някакси тези неща са се променили за тези години, че сега господин Радев говори точно обратно. Значи, тук, но тези рискове тук, тук, още съществуват. Прав, между другото, и такъв риск съществува. Е, това е от рисковете. Включително за страхователни компании. Страхователни компании, защо, големи чуждестранни, защото няма нужда да слагат резерви в нашите резервни механизми. Примерно, ако си направят клон, не че стане банката на господин Капуцина, дето беше, но ако стане клон, няма нужда да слага пари в нашите, как се казваше, фонда за депозит. Ама ще трябва да слага в италянски. А същевременно, понеже да, тогава депозитите ще гарантират да фонда. Да, честно да ви кажа, ако хората... Каква е организационната и капиталовата структура на една паневропейска институция? Няма никакво значение от гледна точка как хората я възприемат дали е сигурна или несигурна. Вече ако кредитните политики на тази институция, ако почнат да работят в, как да стана, твърде консервативни, моментално ще се отвори ниша на пазара да се създаде една интегрирана голяма българска банка, която да запълни нишата. Господин Каролев. Моите резерви към преговорния процес почти са в това, че с неговите питам, резерви. Да. Казвам да. Почти, защото аз съм пак казвам за влизане в ЕРМ-2. А той не е. Но по отношение на това, че нямаше нужда да поискаме, защото няма законово изискване, едновременно сега да влезеш и в ЕРМ-2 и в Банковия съюз. Даже обратно, ние трябва да го поискаме. България всъщност го е поискала. И това породи някои неверни твърдения, включително средите на управляващи. Например, не може да се случи повече фалит в банката, банковия ни сектор, че КТБ 2 не може да има. Може и двете да се случат. Преди малко Вуджев обясни как се случи в Латвия и как... Мисля, че миналото година фалира банка в Италия. Другото, което е, ние сега сме длъжни, като влеземе в ЕРМ-2, не заради ЕРМ-2, извинявам се, като влеземе и в банковия съюз, сме длъжни да даваме пари в този фонд, който е за спасяване на банки, ако имат проблеми. За ликвидност, ако имат ликвидна криза, защото ако имат капитала криза, спасяването или фалит, или някой други купува. И всъщност ще има един период от време, този период според мен ще е дълъг, аз пак твърда, че сме поне 5 години в чакалнята, ако не и повече, в който ако се случи криза в банка, която е в европейския, в еврозоната, ние нашите пари от нашите спестяване, защото те от нашите спестяване, от депозити идват тези фондове, ще отидат за спасяване, примерно на гръцка банка или на испанска банка. Ако в този същия период... Да, ако на нас ни се случи някакъв проблем, те ще помогнат на нас. Не. Няма. Ако не сме в еврозоната, сме само в банковия съюз, няма. Ако в този период на нас ни се случи нещо подобно, те няма да ни помогнат. И тук има една много ясна неравнопоставеност, където според мен не би трябвало да се съгласиме. И тогава господин Хъмпъл, какво? Така по-различно изглеждат нещата. Не, не изглеждат по-различно, защото ако си гледаме работата, няма да се случи такова нещо. Така, от една страна, заради това, че парен каша духа, нали, в смисъл, достатъчно пъти ни се случва последните години. Другото нещо, само да ви кажа, нашите вноски и контрибуции към европейските икономически механизми. България под 1% от стопанския оборот в Европейския съюз. Ние сме невидими и незначителни от като обем. Добре, ама това си е нашия 1%, разбирате? Колкото, и толкова можем, толкова даваме. Не, окей, това, което искам да кажа, няма някаква страшна конспирация, защото да се организира срещу България, защото ще говориме всичките ни пари да вземат, ще бъдат под 1%. Никой не твърди, че е конспирация. Не, няма конспирация, но е факт, че ще дадем пари в един механизъм за структура на банки. Ама ние и сега даваме пари, задаваме пари, взимаме пари. Щават са неравностойни условия просто. Ама какво значи неравностойни условия? Ние... Искаме ето, да бъдем... ние ще даваме, за да помогнем на другите, ако имат проблема. Ако ние междувременно в този период има проблем, те няма да ни помогнат. Не, защото никой друг не са налагани тези условия и второ, защото обикнем как са неравностойни. Не, господин Проданов много равностойно. Тези механизми в момента се изграждат. Тези механизми в момента се изграждат. Не, този, за който говорим, вече е изграден. Той е готов. Не изсечен в камъка. Банковия съюз, депозитния фонд, който би гарантирал депозитите. Всичко това са в процес на изграждане, на преговори. Трябва да плащаме за него, но не можем да се възползваме. Това е условието, което ни поставят. Ако не ме прекъсвате, ще бъдем по-интересни. Довършете изречението и Константин Проданов. Всъщност това са преговори, които ние като част от валутно-курсовия механизъм ще бъдем част от тези преговори. Ние бихме могли да си поставиме
условия или да видим на къде върват нещата, да вземе позиция. Просто ставаме част, приближаваме се и ставаме част от еврозоната. И аз не харесвам това България да се самозаписваме в Б отбора. Ние трябва да се запишеме за А отбора и да се държиме като А отбор. Добре, прекъсвам ви тук, господин Проданов. Не, така е. Значи, първо, странно ми е да се говори за неравнопоставени условия, понеже тази ситуация, банковия съюз, тя възникна след последното присъединяване на страна към еврозоната. Така че не е имало как да бъдат наложени на нашите колеги по-рано, понеже те не са минали по този път. Тогава не е имало развитие. Хърватия не са поставени такива условия. Момент. Хърватия също не е влязла все още. Да, но в момента води преговори паралелно с нас. Второ е въпрос на това, не те какви условия ти поставят, а ти какви условия приемаш. Вижте. Значи, мислете за еврозоната като за един презокеански кораб, на който ние сме се качили, още когато сме решили, че се присъединяваме към Европейския съюз. Сега, ако решим, че ще слезем от него, трябва да плуваме сами, нямаме даже и сал. Оттам насетне вече на този презокеански кораб, дали ще се возиме в трюма или ще се возиме в първа класа, си зависи от това как ние ще се договорим. Със сигурност няма да може да се договорим за изгодни условия, ако сутринта казваме, кандидатстваме сега към април, всичко изпълняваме, влизаме в ERM2, след обяда казваме, не, няма да го правим. Значи, те, нашите контрагенти, нашите партньори, те ти предлагат определени условия. Дали ти ще ги приемеш, как ще се договориш, това вече зависи изцяло от теб. Кратка реплика, моля ви. Освен това, не може да се прави паралел между една икономика, втора, трета. Има си специфика във всеки един конкретен случай. Ето, затова има унифицирани критерии. Господин Вулджев, кратка, моля ви реплика. Именно това е, че критериите трябва да са унифицирани, за нас видимо не са. Налагат ни се условия, които са неравнопоставени. И това по отношение на преговорите, нашето правителство, то дори не се опитва да взема някаква активна позиция в преговорите. То просто приема всичко, което му кажат от ЕЦБ от Брюксел и това е. То не се опитва да защитава нашите интереси. Това е най-големият проблем. Ама ето, вижте, значи аз тук естествено няма да... Господин Вулджев, аз мисля, че говорите като такъв евроалармист, защото нали има такива environment алармисти. Вие сте присъствал на преговорите или са ви дали протоколи? Не знам какви са резултатите от тях, защото това, слава Богу, поне тази част е публична. Слава Богу, съществена част от тези преговори, понеже са технически и трудно разбираеми, са конфиденциални. Това е също, за да не създават и алармистки позиции в страните, които вече са там, които да кажат, какви сте българи, защо ги взимате и така нататък. Така че, я вижте сега какъв хубав вътрешен въпрос. Така, колко процента ще стане ДДС-то? 20 или 10 след влизане в еврозоната? Аз съм бил твърда, просто какво виждаме, че се случва. Да си мисля, че от първи клас трябва да има... Значи, нищо общо няма ДДС-то с влизане и излизане. Няма, айде сега да изчислим. Чухте ли вие въпрос? Колко процента ще стане ДДС-то? 20 или 10 след влизане в еврозоната? Кое е по-тежко? 1 килограм памук или 1 килограм желязо? Процент с хипотенуза, моля ви се. Смисъл... Едно изречение за ДДС е едно ясно... Въпрос е на грамота. Че ДДС-то има минимална ставка от 15%, освен изключение, нали? И нищо общо няма някоя държава, като влезе в Евросъюза, да не би да се промени ДДС-то заради влизането. Съвсем различни неща са, наистина, моля ви. Нали, въпросът е резонен единствено, доколкото в дългосрочен план върви тая дискусия за по-голяма фискална интеграция, която означава и някаква синхронизиране на данъчни ставки. Да, доста дългосрочен въпрос. Няма да се случи днес или утре, но на някакъв етап в бъдещето най-вероятно ще се направят някакви стъпки. И това е още една причина да сме на масата на преговори. За да може да си кажем нашето, защото аз имам много големи резерви по отношение на нашата данъчна система, но да си изравним данъчните ставки с, примерно, Франция, също не е добре за нас. Значи трябва да си отстояваме предимството, но няма как, ако не сме част от преговорите. Със сигурност, ние в момента сме част от преговорите и не си отстояваме. Точно за това говоря. Иначе да си довърша мисълта от преди малко. Ние не можем да знаем какво се случва на самите преговори, но знаем какво след това се оповестява от Европейската централна банка, от нашето правителство. И това, което се оповестява, е, че ние приемаме условия, които са абсолютно ни поставят в изключително неравностойно положение. За това говорим. Господин Вулджев, да ви попитам директно така. Но знам какво решение са взели. Ще приемем еврото, само ако има абсолютен консенсус. Доволни ли сте от това?
от това конкретно изказване съм доволен. Това е първата проява на малко по-здрав разум. А какво значи абсолютен консенсус, когато става въпрос за еврото? Аз ще приема момент. Ако ДРС-то става 10%. Сега ще имате възможност. Ами в момента ситуацията е такава, че много малко малцинство от българските граждани на практика подкрепят приемането на еврото. Не може да се говори, че правителството има политически мандат или да ни говорят политици и ни обясняват, че има консенсус по темата и че всички сме за приемането на еврото, когато повече от половината от населението или иска да има референдум, или е против въобще въвеждането на еврото. Това са глупости, няма такъв политически мандат. А политиците, ние, демокрацията все пак така функционира, не е ли? Ние ги избираме, те за да изпълняват волята на своите избиратели. И ако тяхната воля е различна, говорим за огромна криза в политическото доверие. Аз лично не съм виждал социологически изследвания с да им вида представителността. Мога да ви пратя. Не, моля те, са, ако Фейсбук, ако Фейсбук няко... статистиката или вашите изследвания са социологически изследвания... Не, наши изследвания, социологическа агенция Тренд. Има и на Евробарометър от миналата година, който показва много сходни данни. Аз тук, извинявайте, но още искам още един въпрос. Искам още един въпрос, господин Каролев, докато сме на тема социология. Социологическа агенция, специално по български социологически агенции, нали, които каквото им платиш, това показват, благодаря. Не, не дейте така. Категорично не. Е, добре, окей, част от тях. Чакайте, нека тогава да обърнем въпроса така. Не, искам да кажа нещо, което е важно. За социологическите изпитвания. Добре, защото после аз за въпросите искам да кажа нещо. И ще кажа два пазарни факта. Първо, българите, чувам, че са над 1 милиард лева, извинявам се, евро, но над 2 милиарда лева, откакто е започнала тази дискусия, са се обърнали в евро. Така, а другия пазар са едни много по-умни хора от нас, които само, не знам да си спомням, само това правят, следят риска на България. И това се вижда, всеки ден може да се види как се търгува българските облигации. И аз си направих труда и съжалявам, но международните търговни дългови пазари не реагираха негативно на новината за това, че преговорите са водени лошо, че България, нали, ще отиде на кино. Напротив, не казвам, че защото има, както икономисти знаем, при равни други условия, нали, да не влизаме в технически неща, които няма да разберат да е сега. Няма смисъл да влизаме. Ще ти обясня как е релевантно. Ако това беше някаква голяма негативна новина, пазара щеш да реагира. А очевидно не е голяма негативна. Очевидно има рискове, очевидно има и предимства, обаче ти наблягаш само върху рисковете, без да коментираш. Може ли да свърши? Няма много. Да, моля ви, имаме няколко минути и искам да говорим за още неща. За предимствата. И освен това, не казваш какво предлагаш. Предлагаш никога да не влеземе в еврозоната ли? Предлагаш да вземем от Европейския съюз ли? Бърз въпрос и ви моля за кратки отговори. Понеже се заговорихме за това хората какво мислят, хората какво казват и какви са нагласите. Смятате ли, че е подходящо темата за влизането в еврозоната да бъде поставена на референдум? Със сигурност. Трябва да бъде поставена на референдум. Въпрос от такова историческо значение. Но вие сам чувате какви са въпросите, които хората задават. Това не ви ли притеснява? Че да кажем, материята е прекалено сложна и те ще реагирате емоционално. Това казах в началото. Сега вие ще спрете. Ако въпросът бъде, искате ли да влезете в да има евро и Европейски съюз, или искате да няма евро и да не сме в Европейски съюз? Господин Вълчев, двете неща въобще не са обвързани. Не е вярно, ние сме подписали... Кратки коментари, моля. Не, подписали сме две... Аз лично не, си спазвам... Не, господин Каролев, моля ви. Кратки коментари по темата за референдум. Си е твой проблем. Има държави, които са провели референдум момент, по темата. Момент. Да, Швеция, господин Каролев, моля ви. Швеция е била член на Европейския съюз преди да се въведе еврото. Господин Кроши, така, спирам ви тук. Кратки коментари на тема референдум за еврото. Сега ще ви дам възможност. Моля ви. Бърз коментар, господин Вулжев. Не, моля ви. Да не си подхвърляме така реплики, защото аз трябва да следя 4 човека. Да. Просто да мога да се изкажа. Хайде сега. Ти най-много прекъсваш и казваш, че не мога да се изкажа. Чакайте, моля ви, в момента сме в финала на предаване. Константин Проданов. Референдум и... рисково ли е да правим референдум за приемането? Да, ще можете, но моля ви всеки да се събере за малко мислите по тази тема, защото мисля, че е важна. Хората коментират. Заповядайте. И, вижте, тук по-скоро някой юрист трябва да каже, тъй като ние вече сме поели ангажимента да влезем в еврозоната с присъединяването си към Европейския съюз, сега референдум, който евентуално би отхвърлил, дали няма автоматично да постави под въпрос членството ни в Европейския съюз като цяло. Не, няма. Аз репликирайте, моля. Нямам отговор на този въпрос.
Като цяло аз по принцип съм скептичен. Нека да бъде питан народа, но това е по-скоро експертна тема, която също време се подава на много податлива, вкусна тема за манипулативни внушения. Аз не съм виждал тия социологически изследвания, но аз лично с малко пари и малко медии много лесно мога да оркестрирам настроенията по една или друга тема. Вижте, вие видяхте нашите изследвания до този момент. Те са в същата посока. Георги Вълджев, темата за референдуми... Вие сте ги сложили двете знаменца на графиката. Бърз коментар. В Дания и в Швеция проведох референдум по темата и беше решено, Швеция не влезе в ERM2, в Дания само влязоха в ERM2 и си останаха там. Така че няма някаква фундаментална пречка при това се случи. Но освен това, необходимо е да се проведе такова национално допитване, след като, както казах в началото, от ПНБ извадят сериозен анализ по темата, какви са плюсовете и минусите от присъединяването на еврото и се проведе широк обществен дебат. Тук ви прекъсвам, Левон Хампарцумян. Хубаво е Дания и Швеция, референдум, като стигне на тяхното ниво на социално-икономическо развитие, с голямо удоволствие. Сега резултати на основния въпрос на предаването ни и след това по около минута за финална реплика от всеки от вас. Ще помогна ли въвеждането на еврото за доближаване на България до развитите европейски страни? По-скоро да, казва 34,5%. С малко над 4,5% се увеличили техния брой. По-скоро не, казват 59,2%. Техният брой е намалял с малко под 10 на 100. И без мнение 6,3%. Мога да кажа, че на базата на опита в нашето предаване има раздвижване сериозно и при песимистите, и при оптимистите, и при тези, които не могат да преценят. Господин Каролев, от тях ли да ви броя? И това пак е въпрос, в смисъл отговорите на този въпрос. Значи няма в икономиката, няма да и не. Мисля, много фактори водят до доближаване и до отдалечаване на България към средното ниво в Европейския съюз. И няма отговор верен. Смисъл, то зависи какво ще стане с еврото, зависи какво ще стане с еврозоната. Ако еврото се окаже рискова валута и в един момент се разпадне и ние сме още в ERM2, ние ще се върнем към валутен борд, към Deutsche Marka-та. Към немската марка, която се възстанови. Така че не мисля, че това е въпрос, на който човек може да каже верен отговор. За какво най-много... експерт. За какво трябва да бъдем най-внимателни в момента според вас? За условията, при които ще влезем в ERM2 и да внимаваме дали след като са в ERM2 трябва да влизаме в еврозоната. Аз съм съгласен с него, че автоматично не означава, че ако кажем, че няма да влизаме да приемем еврото, те ще ни изгонят от Европейския съюз. Въпросът е, че ние сме подписали такъв договор, когато сме влезли 2004 година. А Швеция и Дания не са го подписали. Господин Вълчев, аз лично реплика си спазвам за финал. Договорите, добре, които съм подписал. Добре, за финална реплика карахме се тук един час, но мисля, че едно нещо, което всички може да се съгласиме и с което явно и премиера се съгласява вече, е, че консенсус по темата няма. Именно за това го правим и това предаване. И както казах, трябва да се проведе задълбочено изследване, да се постави широк обществен дебат по темата, който да подготви и информира гражданите. Именно, понеже всички тук се притесняват, че гражданите са неинформирани по темата, ми ето това е уникална възможност да се проведе широк обществен дебат, да се информират и тогава се проведе национално допитване. Само да довърша, защото това е исторически важен въпрос. Ние от нашата организация по тази тема... На финал сме. Две секунди. Имаме призив, който призоваваме да случи точно този процес към организацията на такова национално питване и призовавам всеки тук да се присъедини. Вижте, ние сме се отказали от монетарния си суверенитет с въвеждането на валутния борд при 23 години. Ние де-факто берем негативите от едно потенциално еврочленство, всичките, но не берем нито един от позитивите. Едни постъпки, разбира се, при правените условия, първо в ERM2 и после в някакъв на този етап неопределен момент в бъдещето към еврозоната, в момента в който тя се променя, участвайки в този дебат, мисля, че е правилният подход и това трябва да бъде много ясно и категорично заявено, но накрая, понеже мисля, че повечето хора, които се включили в днешния, да ни гледат, това име на ума, моя апел е, не си обръщайте левовете в евро, само ще напълните гушите на ченчеджиите, няма опасност, няма риск.
И аргументи да се мислят за ръста на цените, защото това беше през цялото време като една съпътстваща линия в предаването. Господин Хампарцумян, реплика и приключвам. Абсолютен противник на референдум в държава, която 1 милион функционално неграмотни ще гласуват и ще бъдат равни на моя глас. След което, разбира се обаче, това не, трябва да бъде подкрепено. Не, ако сега сме не прекъсвате... Да, на финала сме. Просто ако не заради опадалите ми коси, не ме прекъсвайте. Ако не за друго. Комуникационната стратегия за присъединяването към еврото и обясненията какво, как и защо ще се случи, грамотните институционални обяснения, които биха разсели страховете на хората, които не са длъжни да не вярват на градски легенди и всеки щуроти. Това да. Референдум не. Добре, благодаря ви на всички за участието в това предаване. На зрителите ни, че бяха в референдум, че бяха толкова активни по темата. Очевидно тя не остава и сега затворена. Вие останете с Българската национална телевизия. Сега по БНТ 1 следва предаването Моят плейлист с Моят плейлист. Приятна вечер!